And this cultural parliament is still existing, and it will exist also in the future because it's such a useful network, totally new network. Този културен парламент продължава да съществува и ще продължава за бъдеще, защото се оказа, че това е една много полезна мрежа. So you have to find really a way to involve them. If you only say, okay, this is our project, you do this and you do this, this is not enough. You have to really involve them. Then it's perhaps a success. Всъщност най-важното е да се включат всички да участват в проекта. Не да си кажете, това е нашия проект, ти ще правиш това филма, просто всички да участват заедно. Also a good idea, and other capitals of culture, they do it in a similar way. We try to focus on one city or in a city on one quarter for a certain period of time in the year. И всъщност това, което се забелязва при други градове, които са културни столици, е, че всеки регион се акцентира в определен модел, т.е. определен модел се работи в един град и след това в друг. So we had, without Essen, 52 cities, and surprise, we have 52 weeks in a year. Тоест в една година има 52 седмици, в Песен бяха 52 града, т.е. всеки седмица се работи в един град. So then we had special in every week, one city, a very small one, the very big one, they could present their own projects, their own ideas without our interference. So they had to decide it by their own. Тоест давайки им възможност всяка седмица един град, независимо дали е голям или малък, имаше възможност да представят своите идеи, своите проекти, без да им се местни. Те сами си представят. And this is also a good idea to involve in the city the different quarters of your city, that you have a focus on the different quarters for a certain period of time. It's important to involve also the smaller units, not only, let's say, the big opera or the big... Казвам се Константин Въпросов, инженер съм по професия. Познавам добре живота в Федералната република, част от образователния ми път и професионално преминал от там, в периода 1997-2008 година. И идвам от областта на процесната автоматизация, процесната индустрия. Най-напред искам да ви поздравя за огромния успех да изградите тази културна мрежа, която ще продължи да съществува устойчиво, и за комплексността на организационния модел, на същностния модел. Забелязвам, че идеите в този модел се припокриват много добре с идеите на, така лично за мен, най-високата институция в Европа, Съвета на Европа. И също така знам, че Федералната република е постигнала една много висока степен на децентрализация, като финансови инструменти, нали, с може би вече 80-90 годишна история, и като правни инструменти, като законови инструменти. И тук ще спомена един факт. България от 1992 година е в мониторингов режим към Съвета на Европа. Свързана с хартата на правата на човека, с харта на децентрализация, на местно управление. Въпросът ми е такъв. Мислите ли, че в страна, където съществува такава степен на централизация на управлението,
може да се осъществи един такъв процес на кандидатстване към културна столица без местните структури да извърват предварително пътя или да го извърват паралелно към този процес на децентрализация на управлението и процес на самоуправление. We know this problem from several cultural capitals in the past. Този проблем го знаем още от няколко културни столици, които са били преди това. Especially we had big problems in Pécs in Hungary, which was our sister capital of culture. Този проблем беше особено сериозен в град Pécs в Унгария, който е наш брат кандидат. Because the problem was the competition between the capital of the country and the capital of culture. И всъщност проблемът беше за съревнованието между столицата на държавата и културната столица. So the Budapest government tried to influence on the program by just taking money and giving the money only under certain conditions. Защото правителството в Будапешт се опитваше да привлича средствата и да дават пари на другите градове при определени условия. After this experience, the European Commission changed a little bit their concept, and now they are much more involved that really the city, the capital of culture is getting the money, and that the capital should stay in the bank. Тъй като на базата на този опит нещата се промениха в Европейската комисия и сега столицата на културата е много по-ангажирана в проекта, т.е. средствата отиват директно в града кандидат. Of course, if you will win the title, because also Sofia is competing, of course you will have problems with Sofia, of course. Разбира се, вие ще имате проблеми с София, ако спечелите титлата, защото се конкурирате с столицата в момента. They won't like you. Те няма да ни харесват. But now, let's say the European Commission, they have a special eye on this subject, so they really support you. Но в момента Европейската комисия наблюдава много зорко този аспект и те всъщност ще подкрепят. And now we have quite a good experience in Slovakia with Košice and Bratislava. They also had problems, but now Košice can really work on their own and quite free. Подобен проблем имаше в Словакия, където се контролираха Братислава и град Кошица. Но в момента нещата се вървят много добре. So I would say yes, it can work also in a country which is very central. И да, отговорът да, този модел може да работи в държави, където са силно централизирани. Okay. Дали препоръчвате Пловдив да се обедини с други градове? Would you recommend Plовdив to join forces with other cities? Да, региони. Other конкуренции? Regional. Две конкуренции или в регион? Едното е друго. Не, това са се различни. Значи за региона то се чувства като критерий. Това е изискване. Правилно коментиране. Ама другия въпрос, както беше задаван, дали да се комбинираме с София. В смисъл ли? Да. Така да се So the question is whether you would recommend us to start cooperation with other cities, including our competitors. No, you have to work on your own program, you have to work your own concept, you have to say, we want to be capital. Вие трябва сами да си разработите концепцията, да си работите самостоятелно и да кажете, ние искаме да станем културна столица. You have to do with self-confidence, Трябва да сте самоуверени. and you can say, it's very important to show we need the title for our city. Много е важно да покажете, че вие имате нужда от тази титла. Then you have a good chance, and first you have to work on your own. Първо трябва да работите самостоятелно и така ще имате по-голям шанс. It's complicated enough. Благодаря. Достатъчно сложно е всъщност. Категоричността е много важна. Това е категоричен въпрос. Сега са обединени такива, защото се
again, very important to know for you, the decision is made by a European jury, not at all by the cultural ministry of your country. Другото нещо, което трябва да имате предвид, което е много важно, че решението се взима от европейското жури, а не от вашето министерство на културата. In the past, we saw that the cities who were supported a little bit by the officials, that they were kicked out in the first round. И всъщност опитът показва, че в миналото градовете, които са били подпомагани от местните, от властта, всъщност бяха изритани, така да се каже. Because the European jury, they don't like influence at all. Защото европейското жури изобщо не харесва някаква намеса, някакво влияние. So you have to work on the European level, you don't have to work for your national cultural ministry. Трябва да работите на европейско ниво, не на ниво Министерство на културата. Кои институции са членове на жури, които представляват това жури? Members of which institutions are part of the jury? These are, in the jury, we have 7 European cultural experts coming from different backgrounds, museum directors, cultural. В журито има 7 експерти, които от различни области. Някои се занимават с изкуство, началници на музеи от различни области. But they are experts on a very, very high level. Но те са експерти на много високо ниво. And they ask really uncomfortable questions. И те задават много неудобни въпроси. For example, just one example, they ask about the cultural support of the politicians for the city. Например, един от въпросите е подкрепата на политиците за културата на града. And the expert, they will have a look at the budget of the cultural budget of your city from the moment you really, if you are an official candidate, they will have a look at your cultural budget. And we have examples. И всъщност, първото нещо, което ще направи експерта е, когато посети града, да погледне бюджета на града за културната култура. And we have a very nice example from the Polish city. The mayor said, yes, we support the capital of culture, and we give money, and it's great for us, and we help them. Такъв хубав пример има в един полски град, на който кметът каза, че ние подкрепяме културата, даваме пари за култура. And then one jury member said, but you cut the budget 2 years ago at 40%. Но в този момент един от членовете на журито каза, но вие сте подрязали бюджета за култура преди 2 години с 40%. And this, of course, was a very shaming moment for the mayor, and the city, of course, was out of competition. Също това беше един така доста неудобен момент за кмета на този град и всъщност градът беше отпаднал от съревнования. So, when you start to be candidate city, you work on a European level. Everything is different. Когато станете град кандидат, вие работите на европейско ниво.